Здравейте, приятели, аз съм Кирил Лайков, а ние сме мира на залата на Екрей Спортен Фемери. Продължаваме с бутащи упражнения. Упражнения за горна част, упражнения от семейство на бутащите движения. Преса над глава с пудовки. В случая ни има нужда от две пудовки или дъмбели. Много пудовките за мен са много по-добри като уред. Какво трябва да направим? Да сложим пудовки на ниското положение, след което да ги изхвърлим, да ги изтласкаме, да ги пресираме нагоре над глава. Взимаме пудовките, обръщаме ги в ниското положение. От тук палците трябва да бъдат близо към гърдите, към раменете, след което стискаме до пето, стягаме корема и ги изтласкваме над глава. Отново, когато натискаме китките, трябва да бъдат прави, стабилни. Палците са към раменете, преса нагоре и връщаме додолу. Преса нагоре, лактите тръгват, раменете следват. Догоре, опънати в тази позиция, в горната позиция се опитваме ръцете да бъдат близо, дължите в максимално опънато състояние, след което сваляме додолу. Пръстите, палците са отново, казвам, близо до раменете и връщаме дубките на земята. Това беше от мен за днес. Упражнението се казва преса над глава с пудовки, може би кралят на бутащите упражнения. Всяка една преса над глава. В следващото видео, което ще направя, ще видите как да правим преса над глава, военна преса или просто преса над глава с лост. Невероятно упражнение. За мен е много по-ефективно от лежанката, защото цялото тяло работи, стабилизираме с ядрото, стабилизираме с тазобедрените стави, краката и като цяло за атлети е много по-добро, отколкото лек на лежанка. Да, разбира се, лежанката си е лежанка, огромен ефект също за сила на горната част на тялото, но и двете упражнения си имат своите положителни качества. Това беше от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако ви е харесало. Ако ви е харесало, споделяйте, коментирайте. Да имаме някой път дискусия, за да разберем от какво имате нужда. Ако имате нужда от упражнения, които все още не съм публикувал, пишете ми, свържете се с мен, че се радвам да ви отговарям на вашите въпроси. Това беше от мен за днес. До утре!